Здравейте хора, аз съм Андрея, с мен е Тони 2004, който не спира да ма би. Има подпали! Фермата! Аре, няма да забележи. Чакай, искам да угасна. Тони, кажи как се казва сервера, в който играем. Ехо. В този сервер има и други двама участници. Единият се казва Снипърчо, накратко Калян, който се ядоса, защото Антонио му... Защото Тони... Това само мога да покажа ето това. Но, както виждате в чата ми има много... Това... Снипърчо, това тук беше повтаряно 1000 пъти. Едно след друго. Ми щупиха каската! Да. Това е нашия модерен енчантинг. Може да се влиза през стъклото. Тони! Заклещих се. Мислех, че не съм се заклещил. Не! Остави го! Книжка ли енчантваш? Не! Остави ми, има Power 4! Да, то ми се запаметил. Успокоих се. Power 4 30 лева. Това ми трябва за хубавия лък. Да? Бле. Защо ми остава само 22? Кой левел си? XP. Да, бе. Не, бяга оттам. Той идва. Двадесет пети. Айде стреляй. 26. Така, двамата е така. 27. Аре, още само 3 лева ми трябват, брат. 28. 29. Давай, още малко. 30. Искам я тази книга. Power 4 Infinity. Да. И останах 27 левел. Чакай сега да сложим. Анвилът е много щупен. Добре, че аз имам анвил. Така. Лъка ми е Infinity и Power 4. Каква ти е бронята, бе? Тони. Каква ти е бронята? Колко ще набия? Стой. Пам! Power Protection 1. Чакай. Вау! 1, 2, 3, 4, 5, 6 сърца. Тони, я дай 30 лева. Още. Добре. Ще енчат на другата книга. Пиша си тройка. 20 лева, аз съм 16. Ще я взема.
Ами трябва шарпнес за брадвата. Това на Калян ли? Щом... Аз взех, че наистина гори. Аз трябва да се направя нов Iron Set. Тук ще се да направя. Ай. Тя махна гънпаудъра. Не ми трябва. За сега, да. 19. Чакай. Така. Аз кой левел съм? 22. Ти кой си? А, 24. Опа! Извинявай. Аз съм 25. Дай още 5 лева. Двадесет шести. 27. 28. Чакай. 29. Е, сега всеки момент. Ари. Пашок. Едно левелче. Едно левелче. Да. Свърши се. А сега да вземем Шайтан. Читари. Моля, не спамете в чата, че сме читари. Не сме читари. За кога е по-забавно? Лодка. Чакай, че е джант в момента. Това е някакви отскокали. Ети. Ще енчантвам Iron Ingot. Инgot. Protection тройка на панталонки. Дай ми го да си е моето. Дори лапс нямам. И какво му сложи? Дай ми лапис. Где да знам, дай ми лапис. Да, дай ми лапис. Папа, я си го хвали. Айде. И мисля това бъде за този клип. Тони, ще кажеш нещо друго? Добре. Това беше от мене. И ще видим в следващия клип. Довиждане.